Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще пием заедно кафе и ще разопаковаме две много големи торби от DM. Те не са PR пратки, просто Тони реши да си напоздрува от DM и ще ви покажа какво си взех. Преди време, като започнах YouTube кариерата си, преди колко години е това? 7-8 бяха много нашумели тези видеа, тогава много се гледаха и аз много обичах да ги гледам. Какво са си напазрували хората за ядене или дрехи, или грим, бяла козметика, каквото и да е. Беше много любопитно. Откъде пазаруват хората? Ох, едното ми пликче падна. Откъде пазаруват хората? Защо избират даден продукт? Каква цена е? Успяват ли да го вземат на намаление? И направих една голяма поръчка. Извинявам се. Котка мялка, трябва да пусна в стаята. Това е хол. Не спира да мялка, докато не получи това, което иска. Може ли всеки да си седне по местата? И сега ще се биете ли? Какво ще правите? Направих поръчка от DM. По принцип обичам да пазарувам и в магазините им. Имам чувство обаче, като съм на място в магазина, се захласва много повече и взимам доста ненужни неща. Много обичам да пазарувам онлайн, защото всичко си е в категории, нали, категоризирано и аз мога да отида да видя какво имам нужда, да го сравна с друг продукт, дори в друг сайт и да взема този, който отговаря на всичките ми критерии и този, който е на най-изгодна цена. Разбира се, от сайта на DM може да си направите поръчка, която да ви доставят или до в офис на куриер, съжалявам за животните, или до личен адрес. Но аз избрах опцията, за първи път се възползвам от тази им опция, да ми доставят поръчката до най-близкия до мен магазин на DM. Чакайте, малко ред и дисциплина. Ще се върна след малко. Много е смешно всъщност, когато аз се опитвам да карвам ред и дисциплина при животните ми. Ми е една от силните черти. Те знаят, че аз не мога съм сериозна, е това кучето е там. Казвам му да седи, докато не го освобода. 100% ще си прави каквото си иска само след 5 минути. Както и да е, доставиха ми поръчката до най-близкия до мен магазин и отидох да я взема малко, така че да видим какво съм поръчила, защото съм забравила. Взех неща за хапване, тая за домакинството и също така бяла и декоративна козметика. Да видим, някои неща съм пробвала преди и знам, че съм доволна от тях, други са ми тотално нови и тепърво предстои да ги дегустирам и да ги изпробвам. Това ще е голям миш-маш, няма нищо не е по категории. Започваме с лешници. Това са биолешници. Вярвам, че са био, между другото. Състава на това пакет, че е само лешници. Разбирате, на други места също може да си купите лешници, обаче много големи марки, дори марки като Елит, аз много харесвам мятките на Елит, и други големи марки като Кронос ли бяха другите? Абе, сещате се, повечето съдържат или добавена сол, което е супер ненужно, или пшенично брашно. Почти винаги имат печените ядки пшенично брашно, което е излишно. Аз какво съм планирала да правя с тези, ако се чудите, няма да ги ям просто е така. Ще си разтопа шоколад, ще ги сложа на една тавичка с хартия за печене, ще ги полея с шоколада и след това ще го сложа в фризера да стегне шоколада и ще го ям така. Едно имам мой собствен домашен шоколад с лешници. Това ще правя с лешниците. Казах хартия за печене, си взех ето тази хартия за печене от DM, която по принцип си взимам. Това е моята предпочитана хартия за печене, тъй като е бил разградима. Разгражда се сама след това в природата, като я прави супер екосъобразна. Аз хартия за печене в интерес наистина не ползвам толкова често. След това взех нещо, което никога до сега не съм пробвала. Ами именно филтър за кочето ви за отпадъци, за миризми, такъв, който абсорбира неприятните миризми. Този не мисля, че има аромат, т.е. не мирише на лавандула, мента или там на нещо, ами просто абсорбира неприятните миризми. 3 филтъра са, като размера някакъв универсален. Слагате ги ето тук на капачето на коша ви за булук. Аз имам 2 коша. Интересно ми е да видя първо дали ще се справи наистина с неприятната миризма, която се създава понякога при събиране на много отпадъци на едно място и също колко време ще издържи. Защото нещо, което съм правила, обаче домързя, правих го един месец след това. Се заплеснах е, видях преди в TikTok памуче, което напоявате с етерични масла. Аз го напоявах с екалипт и лавандула и го слагате на дъното на коша ви за отпадъци и върху него слагате плика за кук, но трябва да си го поддържате, а мен ме домързяваш. След това имаме чай от розмарин и мащерка, мисля, че е този. Да, розмарин и мащерка. Никога не съм пробвала чайовете на DM. Знам, че имат коледен чай, който винаги участва в коледния им календар, който съм дегустирала и знам, че имат даже цял коледен календар само с чайове, но никога не съм пробвала просто е така чай от тях на тяхната си марка. DM бил всичко тук, между другото, като става въпрос за храни, е на DM Bio марката. И много ми харесва опаковката. Видим, ще го
пробвам. Хайде, обичам Мастеркард. Взех паста от червена леща. Да, изглежда, взела съм две опаковки, тъй като знам, че ще се изяде. Ще гледаме да избягваме глутена, тъй като не ни понася. И на двамата мисля, че съм ви казвала преди. Разбира се, има много безглутенови пасти, но поради някаква причина повечето пасти, които нали са безглутенови, особено на Барила имат едни спагети безглутенови, които са 9 лева. Не благодаря. Много е скъпо това. Състава им, нали, е окей, но тук състава е 10 000 пъти по-добър. Това е просто 100% смляна червена леща. В Зоя има такава паста червена леща, само че там цената е двойна. Мисля, че пакет е 8 или 9 лева. А тук дори нямаше 5 лева, 4 и нещо за цели 300 грама. Това ето една хем безглутенова опция за паста, хем по-висока на протеин, тъй като лещата съдържа протеин. Взех си нещо, което просто е така да хапна. Ето това кокосово шоколадово барче, пак на DMBU. На правна страна ли го държа? Да. А с кокосово мляко, мисля, че... Не, с млечен шоколад и кокос. Кокосови стърготини, оризов сироп, млечен шоколад, на нерафинирана тръстикова захар, пълномаслено мляко на прах, какаова маса, шушулки, бурбунска ванилия и безглутенов пшеничен сироп. Аз съм окей с този състав, не е идеалистичен. Секунда, че ми вибрираше дупето, там ми беше телефона. Но е така, ако ми се дойде нещо супер сладко, мога да го хапна. След това имам отново ядки. Тези са бразилски ядки. За тези 200 грама цената беше 9 лева, което е висока цена, но бразилската ядка е една от най-скъпите ядки. Тя и макадамията са най-скъпите и това е, да ви кажа, много разумна цена. Сравнявайки това, което се предлага в eBag, Zoya и в тези магазинчетата в Movit, където имате ядки на едро. О, да, взех си от ето тази подправка, която миналата година много използвах. Италианска подправка. Микс. Имат всъщност голямо разнообразие от такива подправки. Сега ще ви кажа какво има в италианския микс. Имаме риган, лук, моркови босилик, розмарин и чесън. И всичко от биологично земеделство. Така ли се води? Биологично производство. Да, съжалявам, не земеделство. Взех още една подправка и то даже не е подправка, а е къри, тъй като ми е свършило кърито. Това е не лютиво къри, просто къри на прах. И тези са мисче по левче. О, ето този бульон много им харесвам. По принцип го взимам на купчета. Този бульон на DMBU и един от Зоя са ми любимите като състав и като вкус. Добавям ги в кърита, в супи, в някаква по-гъста манджичка. И за първи път всъщност виждам, че предлагат бульона, абсолютно същия състав, само че вместо на купчета го предлагат е така на прах малко като тези подправките вегета. Сега ще ви кажа какъв е състава. Няма добавена захар, сол, картофено ничесте, моркови, лук, пащарнак, скатово, орехче, куркума, джинджифил, чесън, бахар, черен пипер и магданоз и дафинов лист. А, прас, лук и домати. Всичко пак е от биологично производство. Виждате ли, няма нищо излишно. Нямаме никакви ета, мета, някакви неща, които да... Как се казват? Консерванти. Нямат консерванти. А, ето последна подправка. Няма повече подправки. Като някаква шарена сол, само че не е като нашата шарена сол, ами е сол в комбинация и с някакви други подправки. Сега ще ви кажа какви са. Морска сол, смлян праслук, смляна целина, девисил, див копър, усиляк, алук, пащарнак, моркови и люти чушки. Ефектно. Това според мен много ще ни хареса. Ще видя на какво ще го пробвам първо. Ще приключихме. Имаме две кенчета с кокосово мляко. Кокосовото мляко на DM е едно от любимите ми кокосови млека. Първо заради цената си, която винаги е между другото поддържат една и съща. И заради състава, защото тук имаме просто вода и екстракт от кокосов орех. И сега ще кажете ми, то всичките кокосови млека са такива. Но ако се загледате обаче, някои имат добавена там гума някаква си, която не ми е нужна. Някои имат и консерванти, което пак е ненужно. Взех горчица, ето така изглежда, средно люта горчица, става е вода, семена от синап, винен оцет, каменна сол, нерафинирана тръстикова захар, екстракт от подправки, не пише какви са подправките. Това е. Ето дисциплината, отида на вятъра. Готия, плиз! Ако Джош пита, съм се справила много добре с дресировката. Така, и последно, взех гроздов сок. Хвана ми просто окото, имат много голямо разнообразие от сокове. В кутии, портокал, морков, само че ние се изцеждаме, знаете, вкъщи от портокал и морков и от други пресни по две така линче. От грозде няма да фана да се да сок, а сега като го видях, се сетих, че просто много обичам гроздов сок, но рядко
се сещам да си купа такъв и да пия. И тук, разбира се, става. Чакайте да го намерим състава. 100% директно пресобен сок от червено грозде от Италия. Ето италианско червено грозде. Ще го пробвам, ще го сипа в чаша за вино, защото така е. Аз като вече не пия алкохол, всичко трябва да се събира в залива. Или в чаша за вино, или в коктейлна чаша. Това пликче директно го изсипах на земята. Тук са сложили само козметичните продукти. Имаме няколко неща, които искам да пробвам. Както ви споменах, искам да разуча и повече бюджетни опции за изчистена козметика, бяла и декоративна. Първо взех ето този душ гел с аромат на мента и бергамон. Това е нещо, което според мен много ще ми допадне. Взявам тъжаш, много обичаме цитрусови аромати. Изчистени душ гелове са портокал, лимон. С мента до сега май не сме пробвали. Цената беше страхотна. Става е всеки тип кожа, pH неутрална към кожата рецепта с био вода от бергамот, био екстракт от лимон, масла от мента, растителен глицерин, натурална морска сол и меки избиващи съставки. Няма изкуствени аромати и някакви други неща, които избягвам. След това взех ето този балсам. Просто защото ми е много любопитно, беше един от най-популярните продукти за коса на Алверди, като цяло един от най-популярните продукти за коса в DM, защото там предлагат и други марки. Ето така изглежда. Пише, че подкранвар балсама за дълга коса. Моята не мисля, че се води дълга, аз даже бях и на фризьор наскоро и малко ми взеха дължината, но просто защото е много харесван и имаше много добра оценка, си казах, защото не го пробвам. Ето, препоръчвате ме между другото на Алверде козметика, бяла, декоративна или нещо от DM Bio, което не сте ме виждали да показвам. Взех си сапун. Е такъв обикновен сапун с върбинка и растителни масла. Не съм го взела за да си мием ръцете или лицето или тялото с него. Аз използвам такива твърди сапуни, за да си почиствам четките за грим и това е нещо, което започна да правя веднъж в седмицата, много по-редовно. Не съм забелязала някаква промяна в лицето ми или в начина, по който изглежда грима ми, но знам, забелязах, че много грим се наслоява. А, може би откакто започна да използвам четка, за да нанасям фондютен и коректора, не гъба. Преди с гъбата я миех всеки ден или през ден и чувствах, че е чиста. Сега с четката не мога да мия всеки ден. Просто не знам, някакси по-трудоемко мия от гъбата. Това ново сапунче. Преди ползвах едно някакво друго от Зоя Илско малко, което издържа супер много време. А сега ще видим как ще се справи. И да пробвам лак за коса. Моя лак за коса свърши. Знаете, че съм си намерила един с хубав състав от Amazon. Свърши. Мислих, че съм се подсигурила с още една бройка. Не съм. Така че в момента нямам лак за коса. Не съм без лак за коса. И да видим този ще се справи. Скептично настроена съм, защото искам лака за коса наистина да има добра фиксация. Е, всички лакове ме устройват. Този уха е приятно. Да видим. Скалата тук е с нормална фиксация. Има още някои неща. О, имаме ето това масло. Те да видя как точно го пишат. Почистваш гел за лице. То е масло, според мен, не е толкова гел. Съдържа масло от маслина, екстракти от плодове. Прочетох му състава, на всичко прочетох състава и тук прочетох специално за такива комедогени съставки, които биха запушили спорите и биха създали проблеми. Няма такива, поне в сайта, от който нали, аз си черпа информацията. Ще го пробвам, просто ми е любопитно да намеря някакъв бюджетен, достъпен продукт за премахване на грим, който да мога да ви препоръчам. Е, това ме... Не е всичко грим. Щях да изложа. Имаме този рол-он с хиалурон за очи. Така изглежда. Пак е на Alverde Eye Roll-on. Имаше го в един от коледните календари преди години, смисъл преди 3 години и го ползвах и ми беше много приятно да го използвам, защото 2 в 1 имате си ролерче и масаж и вътре е грижата. Не трябва да нанасите допълнително крем. Това ми хареса. Аз отдавна съм спряла да използвам някакъв специален продукт за околочната зона. Тратиращия ми крем, там го мажа. Но реших, че ще е приятно да го пробвам. И сега грим. Взех 2 спирали. Търсене съм на по-бюджетна, чиста спирала с по-изчистен състав. Взех една от Sephora, с която съм в момента. Тествам я вече седмица, даже повече от седмица, но не съм много доволна. Не знам дали може да видите. Няма да може да прецените, но първо размазва се. Не супер много, но се размазва. Аз не искам да има никакво размазване спиралата. И също така четката ми е една идея по-пухнала, отколкото предпочитам. Аз харесвам по-тънки четки. А тук едната е с тънка четка, ето тази. Тази е с по-бухнала четка. Ще ги пробвам и двете и ще ви кажа дали някой ми харесва. Мисля, че тази съм я пробвала, но няма много помен. След това взех ето този гел за вежди. Има го в няколко цвята, има го и безцветен. Беше с много добри ревюта, един от най-поръчваните им популярни продукти. Съм пробвала отдавна да си правя веждите само с гел.
ползвам олив, но да видим, може ми хареса. Мога да се върна към геловете за вежди. Имах един период, ако повече минутка я, където само такива гелове използвах, нищо друго. И това имаме тази база за грим ли си? Ами, значи те не са те написали в сайта правилно. Това е база за грим. Мислех, че е като коректор, защото той цвета е като коректор, но скоро бих я използвала за база за сенки. На кой мога да дам, който си прави сенки, но никой. База за грим за цялото лице, трябва да прочета повече. Някакво измамно заглавие са сложили в сайта. Ще пише коректор или нещо такова. Следно имаме два продукта за устни от Алверде. Едното е молив. В ето този яд, който е по-кафеникъв, но има и малко розово в него. Не мисля да го комбинирам с червил, мисля да го комбинирам с гланц. Само да очертая леко устните и даже малко е така да нарисувам и по самата устна и да сложа някои от гланцовете, които имам. Отделно взех е това червило, което е в много красив наситен цвят. По-към червено, обаче е тъмно червено. Не е изкрящо червено. Кой номер е цвета? Знам кой номер е. 10. Red Kiss. Ва. И да, ще пробвам козметиката. Ще ви кажа в някое от следващите видеа или в Instagram как са се справили, например, спиралите, червата, душ гела, сок ще дегустирам, подправки. И така, ще видим. Сигурна съм, че ще остана доволна. Рядко нещата от DMV ме разочароват. Алверде 50 на 50. Има попадения, има и някои неща, които може да са много по-добри. Да, надявам се да ви е било интересно и да е задоволил това видео любопитството ви, в случай, че и вие като мен обичате да гледате такива видеа, кой какво си е напазарува и откъде. Ще се радвам отдолу да ми кажете какво мислите за видеото и също така да ми дадете препоръките си за това от DM, които да пробвам с изчистен състав. Ако видеото ви е харесало, може да го харесате и ако все още не сте се абонирали за канал ми, да се абонирате. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро.